Ама ние с българието сме договаряли си, работници, срещаме се. С другите хора ние с българието не сме мразиме. Те властта, дедо Тодор, той умери да не трепа. Уния вика, що гона, вика, ки мреме от вас ки мра и от нас ки мра, ама това на плешки брави. И изтрепа ора. И от София говореше говорителя. И той, когато говоря каквото говорят всичко, вик накрая каза това чернобуло, което е надвиснало над България, трябва да го примахнем един път за винаги. И тая кръв, която тече разделена, вика, трябва да се слее на едно. Като каза това вече, и аз в този момент не мога да си представя къде се намирам. Дойдеят двама човека от окръжния комитет на партията. От Държавна сигурност. Директора беше там. И тук от Велинград кои бяха. И дойде и въпросът започна сутринта от 8 часа. Цял ден агитация и всичко прави, за да си смени имената. Аз отказвам твърдо, че няма да си смени имената. И така. Това продължи целият ден. Имена не мога изпълня да цитирам всичко. И така започна за имената. И по едно време един от окръжния комитет, който беше, вика, нека да го пратим тук в Георги Димитров, къде е завода. Там имаше група такава, която бие, които са били ги и други. Аз не го забравя това пак също. Защото ми разказва за всичко това и казва, нека ще го изпратим там, вика да каже той какво ще каже, сменя името или не. Ще дойде тук и не кара да си ги смениме. Ние сме тук в гората, бегаме в гората да се криеме от това нещо. Иначе не седеме тук. Даже аз съм с захар сега. Тогава нямах захар, а я от тогава получих захар, лично аз. И при самото записване на декларацията, като съм редвал, като съм се разревал и декларацията стана отдолу във вода. И няма забравя, доктор Дъргчиев ме фана и ми донесе вода. И ми даде чаша водичка, глътка вода. И ме измаза с вода, така и се сълзе и викам, Медо, ние не те караме да плачеш, други еди такива молбите ми направи. Човешкото отношение, което повеля. Това е история голяма и опасна, мръсна, която човечеството трудно ще го забрави. Дори и тия в гроба може би си го знае, си го помни още. Защото тогава хората бегаха да се крие, търся аги денонощно, кой кафане е, някой. Тук имаше един скоро, от дъба мала тук е. Почина, Ахмет Агата. Фана го някъде долу по Велинград и го бяха пречукали хубаво. И от него не стана човек вече. Той скоро умре пред 2000 години. Вика, в Корница заградени селата и сменяват имената. Много тежки, много хора пострадаха тогава също. Голями бедствия, голями мъки, обикновени хора вече чували ще за презирал тук групата, която мина. Хората месеци по гората спеха. Никой не искаше да си сменява имена. Това беше насилие. Чисто и просто насилие. Тероризиране на хора, които поддържат исляма или които са муслимани, с една дума. Това е. Това беше комунизма тогава. Даже ме скарват в един там тунел, на два пъти там ме скараха и уж на разстрел там. Имаше табела, където ме държаха само в килията, пише на табела, ако ти вързат ръцете така, ще карат на дълъг път. Ако така ти вързат ръцете, ще карат на безсило. Пък накрая навзад, ако ти вързат ръцете, карат на куршума. Те идват цивилни през нощта, скарат надолу в един тунел там. И държавна част идва ли
една сутрина ме изкара вече горе и аз по килията почнах да си пеем на турски. И оттам, от нашите другари, които бяха аркадаши задържани, един се обадя: Лоло, седмица на Рамадан, бен ялныз мısın? Ти сам ли си? Викам, сам съм. И от другата страна се обади на моя амидже, сина Исмаил: Ага, ти ли си, бе? И аз тогава разбрах, че от Корница вече има. И аз му запяха на песма там Смаил Пелеванин. И той само това успя да каже: ага, да знаеш какво стана в Корница, вика. Тук в Бреница отрепаха хора, тук на Аврамово горе изтрепаха хора, наши хора изтрепаха. Еми я се криеме, бегахме, работал сме. И дойде един горски от работиме, дойде, вика: Асан, хайде да ме ти чукаме материал, да ме фата, да се криеме, бягаме от них. Стана да се бега. Те уния българи, които да ги интересуваш тази властта, не гонеше. Ние с уния българи да си живееме като хората, всичките хора не сме живели. Той не ти вика: ти си такъв, я да викам за него: ти си такъв, да правиме разлика. И дойде, я не се дойда. И се крия. Той дойде: айде бе да ти чукам. Викам: я няма да дойда, викам, да ме чукаш. Я ме е страх, идеш да ми смените името. Я влезох да кланям и киндията. Вътре в кастата. Влезох да кланям и киндията. И съм взимала дес и почнах да кланям. И тук напухава отванка хора. Дваторите обърна се, гледам, че те ще не гонят тия са. И влязва вътре. Ки смениш какво име и ки си кажуваш. Ми неща слагам я име. Викам: аз имам име. Не може ки сложиш името. Караме, служиха ми българско име. А другите хора, българите, другите вика: бе, защо бе гона, бе? Защо бе гона? Еми вика: това е неправилно. Един човек, когато рече да стане мусулманин, никой не ќе му помогне да рече да стане мусулманин. Той желая, той иска да стане мусулманин. Българин иска да стане българин си, той трябва да си е българин, да си държи на това. А тя не турмозаха. Нас не турмозаха. От едно време живеехме много добре, а от нас се гледаме като кучета. Той бе отбегнал от мен и я отбегнал от него. Такова беше. Хората за местното население нямат никаква вина. Хората спокойно си работеха, трудеха се, без да имат някакви отношения към управлението или претенции към държавата. Към управлението тогава всичко беше мирно, спокойно, въпреки тия ниското заплащане, всичко като така скромно, но хората го приемат трудолюбиви. Най-вече всичко започна там, когато посегнаха на имената. Да се знае какъв е и къде да изпълнява. Е това. А не е, че мусулманин да гони българину, българину да гони мусулманину. Па он е бил па циганин, па да не е циганин. И той си вера изпълнява. Той си верува на циганин и му рече да стане, най-убавия да стане, той му мак. Той си е циганин да си е. Пречи му това. Защо да се гона това турмоз на човек?